Продажба с умножение и отказ от въведена продажба. Включете касовия апарат. В режим регистриране изберете едно и натиснете бутон Clark. За да извършите продажба в департамент, въведете от цифровата клавиатура цената на продукта. След това изберете департамент. Ако желаете да направите продажба с умножение, изберете първо числото, по което ще умножавате, натиснете бутон Quantity и въведете цената. След това изберете департамент. За междинна проверка на сумата до момента, натиснете клавиш Subtotal. В случай, че искате да продължите с продажбите, въведете цената на продукта и изберете департамент. При избор на клавиш Subtotal можете да видите натрупаната сума до момента. За отказ от последната продажба натиснете бутон Void. След това изберете отново клавиш Subtotal, за да видите, че стойността на касовата бележка е намалена. Касовата бележка можете да приключите, като натиснете Total.